тук ще се хлъзгаме много. О, ледената пасалка. Дами и господа, започваме. О, тук те не мога миниш отгоре. Момчета, заобиколете. Да, аз ги заобиколих. Аз съм зад врат ми. О, вие сте напред, аз съм назад. Добре, че са тия Стана снежни топки. блъска, брат, много назад. О, Ивчо е първи, като го гледам, оп! Ивчо, чакай ме, удия. Аз умрях. Дея. Не, върна ме. Фък! Какъв простак съм. Съм четвърти май или трети. Шести. Браво. Добре. Следващия рунд трябва да се класираме до 8. Да. До 8 ли? Да. Много тъпа игричка. Честно. Не е зле, смисъл. Не, много е готина даже. Къде да се посмееш с някой, супер е. Да. Оле, костенурките нинджа, видяхте ли? Ама някакви много карти мога, брат. Да, наистина. Наш парзалка. Тук вече сме минавали някакво стане. Дано. Аз минавам дясно. Аз съм вляво. Майко. Първи съм. Браво, аз съм за тебе. На парзалката съм вече. Нали знаеш, тук ти трябва да подскачаш на някакви да. места. И ще да изпадна. Стири аз. Толкова ли сме се засилили, бе, басича? Ивчо, на къде си, брат? На парзалката съм, брат. Браво. То ме изпревари копелето. Давай, как те изпревах това? Първи. Браво. Дайте, момчета, моля. Аз съм зад вас. Той брат ми е много вече. Аз съм трети. Ивчо, късай, брат, късай, газ. Ей, трябва да го миниш това. Ей, малко ми остана да ева. Да, бе, да. Като предишната игра. Един-двама човека остана. Няма, те тази парзалка много трябва да гледаш, смисъл. Да. О, той не сме го играли обаче. Какво е това? Да, опи. Мимо късаме ги, брат. Аз! Ние всичките минахме средата, човек. Ама вие си пречите те. Ох. Шит. Пак. Ето е, ако едно грешно решение направиш, трябва да изчакаш. Да. Фак! Ето е. Видя ли ма? Шит, бе, Реално брат. бързаш. Първи съм. Браво е! Машинка. Защото ти си първи за ци. Да. Браво. Това е най-добре. Ихи, 30 купи, брат. 500 XP. Но ми дай 20 купи. Ще се кимля още една. На първото ти дава 10, ако паднеш на второто 20. И на третото 50 ли каза? 30. На първо място дава 30 купи. Стъмбъл, гайс. Аз към той с костенурките нинджа, брат. Оле, той има нещо на Мистер Пист. Завърта? Той го цъква. Завим със свят, бе, човек. Това пак ще е гадно. Аз си опит сме назад. Между другото.
Е, тук те как са минато и по-бързо трябва да скачаш ли? Това ми май да, бре. А, какъв то камък, бе? Да, излиза някакъв камък и направо ма спаси. Да ти кажа често. Може би по камъните трябва да ходим. Давай, брат ми, давай, къде си? Направо и камък като германец. На Ма първото не трябва да изпадай. минеме. О, Ай, мимо то тук това на скачай, първото. брат. Скачай. А, то падна. Фак, и аз паднах. И аз падна. Ама съм зад тебе. Ти гаскай. Ще успея, ще успея. Yes, бе. Добре. Аз Браво. опит сме по втори, трети. Ивчо? А къде Не си, го брат? виждам. И аз не го виждам нещо. Той е далече, брат. Къде си, бе, брат? Не мога го намеря, брат. Ивчо, да не си финиширал, бе, брат? Да, бе. Те ли, бе? А, Абе, как ни гледа Сира, обаче го търсим тук. Да, бе. Само тук на второто сега, брат, да не се издани пак. Да, този път Ивчо трябва да удържиш, брат. Аз винаги съм назад дясно, брат. Айде ми пусна нещо мъчко. Наистина, той с костенурките. Ако може по-бързо, че да се завечат. Фак. Фак също. Това е гадно, е. Гадно е честно. Но ние са опитваме напред. Газ! Пак всички по средата. Добре, добре. Шит, добре, аз се добре, блъснах в някой и паднах. Фак, мен ме изблъска това, брат. Тук няма да завършим добре. Аз съм зад брат ми обаче. Пак ме изблъска, бе, брат. Ай, Лошо, бе, лошо. брат, бах ти тъпата. Не, не. Пак ме изблъска. Айде, майко. Аз съм най-отзад. Абе, гледай, бе, брат. Трябва да тръгнеш веднага като тръгнете, иначе не става. бе. Алка, къде си, бе? Абе, тук те съм почти завършил, брат. Ай, гав! Ай! Уша! А! Не, моля те, Моис! Седми, моля те, още. Давай. О, на ко съм, брат. Браво, бе. На едно кръв беше там. Най-накрая Аз да на завършим тия деца тъпата. пускат са ма върнат 10 пъти, брат. Наистина и мене. Докато разбера, че трябва да съм мина по-дясно. Много. Това е много готино. Тук ще пада ми да знаете, момчета. Стойте Надолу. там, където има повече. Той какво трябва да прави сега? Еми, ще пада ми надолу. Не! Къде си минал? Да. Охо, разбрах го. Парти. Бах ми направи, ба. Аз паднах най-долу, фак. Ой, аз падам. Виж го този бие, брат. Аре, стига, Паднах долу, бе. Брат, ще падна. Курви. Аз паднах, фак. Много добро, брат. Много е добро това. Опито. Париш. Фак. Стига. Кой остана, бе? Един остана само. Бас вчера, аз бях най-горе много дълго време между другото. Бях най-горе, обаче нещо паднах по някакъв начин. Аз като паднах и вие сте ги обрали всичките надолу.